Днес Криси, Краси, Сандев и Стела ще търсят истинската кола. И така, готови ли сте да опитате продуктите, които съм ви приготвил в чашките? Криси? Да! Сандев? Да. Стела? Не мога да бъда по-готова. Трябва да познаете коя от следните коли е фалшивата. Дали в зелената или в червената? Розовата. Аз ли съм първа? Първа ще бъде Стела. Може ли аз? Криси тогава. Имам чувство, че съм на разпит. Тестваш кола номер 1. Давай. Това е истинската, това е фалшива. Тоест, зелената кола е истинската, а розовата кола е фалшивата, така Да. ли? Стела? Спокойно. Готова ли си? Спокойно. Лелу, Готова ли си? Спокойно. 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 Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Аз мисля, че... не помня Крис какво каза наистина, но мисля, това е че... истинската, това е фалшива. Аз пък мисля, че розовата е истинската, а зелената е ментак. Ще разберем накрая. Е, сега ще ви кажа коя е. Де. Да. И аз мисля, че розовата е фейк, зелената е истинска. Но преди да разбереме резултата, е време Красо да пробва той. Ой. Така, виждали са нещо? Да. Акшен. Благодаря ти, Крис. Ще тествам кола номер 1, скъпи дами и господа. Аромат, който възбужда. На мускус. Аромат на мускус. Сега кола номер 2. Зелена. Според мен в зеленото канче има какво? кола. Оригиналната кола. Ще разберем в следващите камери. Останете до края. Казах, увод, същинска част и заключение. Готови ли сте да разберете коя бе истинската кола? Да, но преди това нека хората да напишат в коментарите сега, според истинската, червената или зелената. Задавай, Краси, кажи ни кой е победител. Не, Така. мамата или Лела? Не всички сме с еднакви отговори. Не, Така. аз съм това за мен е оригиналното. На мен Това това. е фалшивото, а вие сте Повторете ли резултатите, понеже ги забравих. Значи, това за мен е оригинално. И за мен. А за мен е това. Розовата кола. Така, имам новина, която може би ще ви разочарова. В зелените кенчета, т.е. чашки, бе поставена фалшивата кола. Не можем да повярваме всички ще я поздравяват. Тя плаче, конфети, ликува. Публиката е на крака.
Браво! Вярвах в теб, любов моя, вярвах в теб. Знаех, че ще го направиш, знаех, че ще успееш. Това е истинска победа! Невероятно! А сега да му кажем ли накрая? Да, сега трябва и на него да му Сега е кажа. време. Той дали е готов да го чуе? Сега ще видим. Така го влипна, че се посълзих. Така, Краси, ти беше, как беше? Помниш ли ти какво каза? Ами не. Но мисля, че ето тази беше истинската кола. Не каза ли зеленото, че Да, зеленото майка за. Добре, значи зелено. Ако вие помните, ще е добре. Не съм много сигурна, но мисля, че каза зеленото. Но! Време е да ти кажем истината. И тя е, че и в двете чашки от шот аз сипах от фалшивата кола. Ментака! Следва продължение.